Това е самолет Антонов Ан-2 и е най-дълго експлоатираният самолет в света. Намираме се на летище в село Гривица. Най-вероятно, когато пътувате в посока Русе или в посока София, ако сте от русенска страна, виждате често тези самолети. В момента това летище се предлага на пазара и се продава естествено без самолетите. Самолетите ще отлетат на друго летище. Ще ви покажа изцяло параметрите на имота, като най-основно е площта. Площта е 190 декара. Елате да ви покажа откъде до къде са границите на имота. Летището се простира до края, където вижда хоризонта, а именно 300-400 метра след самолетите, които виждате накрая и долу. Полосата е дълга над 2 км. Летището е огромно, 190 квадрата, както ви казах, има 12 сгради и едно от най-важните неща, имате 500 кВт мощност ток. Вода също имате асфалтови или по-точно бетонни настилки, равно е като паница, като хоризонт. Като летище е равно. Вече звънат за оглед. Ще си кажете какво можете да правите на това летище. Ами ако имате 190 декара земя, можете да направите абсолютно всичко. Можете да направите ново селище, можете да направите затворени комплекси, можете да направите фабрики, можете да направите заводи, можете да направите десетки къщи, можете да направите десетки блокове, можете да направите затворени комплекси с басейни, с увеселителни паркове, можете да направите ритейл парк. Абсолютно каквото се сетите, можете да направите. Тази основа е идеална за проектиране на всякакъв вид застроена площ, включително ако искате направете си ваше си летище. Джон Траволта има къща с летище пред вас. Ако сте от шоу бизнеса, направете си къща ето тук и летището ви ето тук. Преспокойно ще можете да си пътувате за София или за която си дестинация искате. Сега ще пуснем дрона и ще ви покажем отгоре абсолютно всичко, каквото можете да видите от птичи поглед или от самолет. Хайде да покараме и дрона сега.